Лек автомобил се преобърна в близост до железопътна линия. Каскадата стана малко след 9 часа днес на оживения булевард Васил Кънчов. Колата с врачанска регистрация се движила към жилищен комплекс Дъбника, но по неизяснени към момента причини водачът загубил контрол над управлението и возилото се поднесло на мокри асфалт. Инцидентът се разминал без пострадали лица, но с сериозни щети по превозното средство, което бе силно деформирано. Близки на водача оказаха съдействие преобърнатата в тревните площи кола да бъде качена в специализирания автомобил на пътна помощ. Според свидетел на инцидента, причина за катастрофата е шофиране с несъобразена скорост прямо пътните условия. Колата се обърна 180 градуса във въздух. А как караше? С съобразена скорост? 200 км в час. Водачът на леки автомобил отказа коментар, но поясни, че за щастие инцидентът се разминал без пострадали лица. Причините за възникване на катастрофата са в процес на изясняване. По-рано днес пък в района на булевард Демокрация е станал още един пътен инцидент. Около 50-годишен мъж е бил блъснат от лек автомобил, докато пресичал една от пешеходните пътеки в района. Пострадалият получил леки наранявания и няма опасност за живота му, уточниха от полицията.